Здравейте! Едно, две, три. Здравейте! Здравейте! Аз съм Свилен от Остава, това е режия от Dead Man's Head, Гарсин от група Джереми. Няма търпение да тръгнем на път. Защото нашето общо рок-н-рол турне започва на 30 ноември в Амстердам. На 1 декември сме в Франкфурт, на 2 сме в Дюсселдорф. На 3 сме в Берлин, на 4 сме в Мюнхен. На 1 декември сме в Франкфурт, на 2 сме в Дюсселдорф. На 3 сме в Берлин, 4 сме в Мюнхен. И ако искате да научите повече подробности за нашето общо турне, може да посетите нашите Facebook страници. Нямаме ли мене? Утонаме!